Ей, толкова има 440 кила. Утре ще го видим дали е 440. Някой, че го е наранил като мечка. Една единица сигурно. Една единица. Това още един има. Знаеш как стрел 4? Направо идвайте, аз ви казвам. Дайте ще качим 10 нагаци и да минува. Поне в пътя се избием, а? Софийските са утре в Златица. Бате, направо. Кой каза, че ще дойде? Кой каза, че ще дойде? Палю, да. Палю, ония Роко ще ги докара в момента. От конфлаша обличам, сличаме Принцип са казали, че те ще дойдат. Добре, че дори И дълги гасте на знае. Добре, че кубинките ти с тия маратонки ще ти измръзнат краката. Не ми бери грижа. Не ти са вярвали? Не ти са вярвали, че са в Златица утре? За тия, моите викаш, кой потвърди? Аз питам не. Ще видиш утре. С Палю помежду другото говорихме на Перник, той каза кой ще чупе, ще това чупе. Някой му каза какви са наградите, ми заминат Ама... Ще дойдат, обаче искат на тия от кнежа, като дойдат да им качим по един базур. Ще дойдат, ми искат на тия тежките от кнежа да им качим още малко товар. Че уния са по един тон, па тяхните са по 800 кг. Ма тук няма да има категория над 900. Ими не мога да ги разделим ние от 900. Те са разделени на 4 повече на къде. Ама кнежеските ще дойдат Мартин. Мартин ще дойде ли? Кой Мартин? Мартин Боев. Да бе, тия от кнежа ще дойдат. И Антон Сумай ще дойде. Сумай ще дойде ли? Те ще дойдат до всички. Да бе. И то от Радино каза, че ще да го докара. Вика, в селото в България, и неделя ще дойде. Кой? То от Дорес тя да ги оттупа до 700 кила. Студена. Те нарочно са го турнали това 440, че виж, че тегли яко. Не бе, той вика на нас и вика, че е 440. Утре ще го докара в Златица и вика 440 кила. Да го кара като го гледам. Нека го докара да е. Ама и да се надява, че ще е 440. Гледай само отпред. Не бе, той ще са Това по-може да стане 400. Това може. 45 некъде. То ли бе? Он е по-едър, бе. Он е По-малък. 50 кила нагоре поне. Он е 500 кила гаранция. 10 кила може да ме повече. По-сигурно да си уварал. Повече, да се вижда, че... Тегли яко това, като качим откачим. Тегли яко. Ма те пускаха ли го да търга? Ето той до сега тегли да. Че аз го снимам, а не го ха. Тегли до сега. Дома ще си гуеш на спокойствие. Дома ще си... Сега сниме, па да можеш да гледаш. Ще отвориш едно лимонадче рекия 3 кила и си седнеш и ще гуеш. Тегли яко само виж какво прави. И то организатора, той си служи пътите. На шейнаса, да. Траверси. Виж как яко тегли. Добре, че няма стречичка, че иначе Васко как пада. Аде! Спри го, почине малко, бе. Той да го бие, то не важи за комунища. Нема, изпоти се, трябва го завие толкова. Изпоти се оттегляне. Трябва го завие, че ще не стигне. Браво! Души са.